Стара Загора е един от трите града в България, заедно с София и Пловдив, в които мастера лично присъства на представянето на романът на моя живот. За първи път той се качва на сцената на Държавна опера Стара Загора преди много години, за да участва в спектакъла «Коварство и любов». Десетилетия по-късно Стефан Данаилов ще влезе в тази зала, но вече като герой на своя живот. Посещението му се осъществява със съдействието на депутата Драгомир Стойнев и на кмета Живко Тодоров. Редакцията, издателя ми, книгомания, много свестни хора се оказаха и в своите програми има ли такива моменти, аз това не го знаех, че трябва да се ходи в градове, да се популяризира книгата, да говорим едно от друго. Викам, къде ще хода, бе, хора? Ямо след аз. Между прочим, на Георги Тошев направи един много хубав филм, с мое участие главно, монолог се казва. И тогава те решиха с монолог да обикаля страната. Били са тук в Чирпан и в Казанлък. Аз правих само обращение да се извиня, че не мога да бъда с хората поради ред други заетости. И същото го направихме и в Бургас, между прочим, с филма «Монолог». И той много силно впечатление направи. Аз не го знаех, че така добре звучи. Аз им казах, вижте сега, хора, аз се опитам, върти ми се в главата да направя едно събитие в Стара Загора, тъй като има много хубава сграда, където мога да го направим. Във Варна и Пловдив. Пловдив, знаете, аз там правя фестивал 100 години и съм си приятел на Пловдив. Така, а Варна, миналата година аз бях кандидат за депутат, хората ме избраха, аз идах в София. Еми, сега какво да направя? Не мога, бе, ти разбираш, че като ти... Ако бех Хония, това аз харесвам Варна много. Така че идеята е на 7 май да го направим това, което е тази вечер тук, да го направим и във Варна. На три места задължително. Идеята за представане на книгата на живо от Стефан Данаилов в Стара Загора идва след честването на 75-та му годишнина в София със съдействието на друг негов ученик, но в политиката, депутата Драгомир Стойнев. Един ден дойде вкъщи да се видим и викаме, драго, дали да не го направим в Стара Загора. Аз го поканих да дойде, понеже вашия кмет Живко, който познавам от парламента, а младите хора, независимо от каква политическа сила, аз ги клепам, защото са готини момчета. И ми направи впечатление, след като той стана кмет, на първия ми рожден ден получих едно писание от Живко. Ама много човешко, много готино. И така викам, гледай сега, нали, политически опоненти, ала-бала. Обаче много хубаво ми прозвуча. Тая година, за 75 години, още по-топло, такова синовно. Викам, драго, занеси една книга на Живко от мене, бе. Аз му споделих, че имам така желанието да дойда да направя групата, да я докарам тук, в по-малък вариант и да направим това представление, това представяне на книгата пред старозагорска публика, която аз я харесвам, тя ме харесва и така. И ви се обади, драго, Живко е съгласен, дай ще го направим. Всъщност, те се явяват като домакини, помогнаха в организацията. Слабостта към Стара Загора Стефан Данаилов проявява и като министър на културата. Може би не да се фукам, но е факт. Като министър успях да издействам 1,5 милиона държавни средства да дойдат в общината, за да завършиме операта. Аз имах спорове тогава с Евгений, защото според мен като актьор, аз смятам, че сцената е по-важна от всичко останало. И държах много да направим първо сценичната оборудване, горна механизация и на следващата година да преведе още 1,5 милиона за долна механизация. Но той реши, че е по-добре да инвестира в завършването на вънка фойета и така нататък. Може би е бил прав. Но съм доволен, че успях по някакъв начин да помогна. Аз съм помагал много на един кмет, имаше Стефчо. Стефчо беше от Казанлък преди много. Дамянов. За Долината на царете. Също 1,000,000 осигурихме, когато отидах да видя Косматката. Беше трагедия. Кал, някакво момче с едно фенерче, па то не му работи фенера да ме вкара вътре, та му дадах пари да си купи два фенера.
И на следващата година бяха преведени 1,5 милиона за първата фаза на... Така че в... помагал съм много, не толкова на театъра, колкото на кукления театър. Тук винаги имало много добър куклен театър, много инициативен директор. Разбрах, че той още е директор, който е чудесно. Днешните дни са тежки за големият актьор и учител. Заради влошеното си здраве, професорът почти не излиза от къщи, но пък много сънува. Понеже не мога да хода, сънувам, че хода безкрайно. Аз не знам дали ви се е случило да ходите, да ходите, да ходите. Всички сънища хода като гламав, а вкъщи не мога мина и 10 метра. Трябва да седна на 10-я метър. И една нощ ми се присъди моята съпруга. Мери, вика, ламбо, подари нещо, подари. Аз ще подарям непрекъснато на хората, това е факт. Обичам подаръци и аз подарявам. И тогава ми текна да направя така, понеже аз си падам много по читалищата и като министър много помагах на нашите читалища. И реших да подаря по една книга на библиотеките в Стара Загора и областта на читалищата и на библиотеките. Веднага взех от министерството списъка, оказаха се 140. Като 30 и няколко са в града, а останалите са в областта. И тези книги ги предоставихме на библиотеката, тук градската голямата, която да ги предостави на хората. Кайгаща, нека да има една там такава младежка моя снимка. Та вече ще бъдат раздадени 500 книги. На хората, които ще дойдат. Те имат по един спомен от една такава вече. Живота е кратък, вече мислиме за други неща. Книги ще получат тази вечер 500 зрители на спектакъла «Романът на моя живот» от неговият герой, големият Стефан Данаилов.